Здравейте хора! Днескашният клип ще е на Майнкрафт и както виждате ще създадем едно свят. Може да лайкнете клипа или да го дислайкнете. Може да се абонирате за канала ми. Сега да влизаме. Дано да ни спалне в село. Малко ги бъркам. Ще изчакаме да зареди. Сега да видим къде ни спалва. Не е много добро място, но става. За първо място. Не е добре, че няма дървета. Там има, ама трябва да ни от нормалното дърво. И аз събирам. В началото винаги може да събирате дървета. И ще ви... Когато събера малко повече дървета, ще ви включа отново. И както виждате хора, намерихме някаква къща. Мисля, че това или е село, или е за слаймове къща. Добре, сега ще видим. Тук се раждат вещици, аз това не го знаех. Ясно. Това много го мразя, така да се смее вещиците. Сега да видим как ще убием вещицата. И да се молим, че ще ни даде по-ушно. Ще съберем 20 дърво и ще си направя инструменти. Този клип сигурно ще бъде около 10 минути. Сега да видим. Още малко дърво. Хората може да очаквате и още клипове на Майнкрафт. Чакайте да го щупим това дърво. И да я убием. Сега трябва да направим скина ми игра, за да знам. Защото не знам защо ми е така. Скидна. Така, сега си правим инструменти. Меч, лопата. Тук, така. Така ли вече стрелят вещиците? Това не го знаех. Сега кирка. И брадва. Трябваше за една брадва. 3. И брадва. Готов съм за бой. Така. Сега да си вземем честа. И да видим какво ще се случи. Чакайте да го щупим това. Това не е добре. Това не е добре. Определено, ако се приближи до тази вещица, ще ме убие. Така че ще бягам от тук. И без това не съм екипиран за вещици.
Тя ако падне, ще си набие малко демича. Няма да рискувам да се умирам. Ще се опитвам да не умирам толкова в този свят. Въпреки, че играя от няколко месеца Майнкрафт. И да видим сега какво ще стане. Събираме шугъркейн и сега си търсиме да намерим някакви материали. Сигурно този клип ще е само търсене на материали. И да видим, да убием това прасе. Само да си смена на меча. С 2 хита го убива. Трябваше ли с повече? Търсим село или някакво широко място. Тук има 3 крави, сега ще ги убия. И ще търсим. Ще потърся камък в този клип, да намеря малко камък. И да се екипирам. Да си направя печка, да си ги направя каменни инструменти да си направя. И да видя какво ще стане. Сигурно ще 20-30 камъка ни трябва. Колко камък събрахме? 20 ни е достатъчно. Но сега една лопата ще трябва да си направя. И съм готов. Готов съм за бой. Така, това не ми трябва, това не ми трябва, това и това тук, и това така. Взимаме си това. Да събера малко дървета за да си запаля печката, когато отглънея. Ще посъбера малко дървета и ще се върна. Събрах малко дървета, ще отида да взема шугъркейна и сигурно ще спираме клипът. Ще направим... Тъма ще завършим в селото и другия клип ще го видим. Какво ще стане. Какво ще има в това село. Взимаме шугъркейна и отиваме в селото. Само да не излезне зомби с тризъбец. Тогава лошо ни се пише. Тя, че помислих това празе. Крипър. Сега си бра лайката.
Опа, това е изоставено село. No here. No here. Качих се. Мислих, че крипъра ще ме догони и ще ме убие. И ще застана сега тук и ще спра клипа. И така. Само да си направя отпред един бар. Няма страшно. И така. Хора. Ще спираме до тук. Да не хора.